тихо, защото и аз съм в момента записва своето клипче, с което ще участва в конкурса на iStudy. Дано да съм някой от финалистите, който ще пее на големия концерт на iStudy. Вярвам в теб! Дори вярвам, че ще отнесеш голямата награда! Награда? Да, има толкова много награди, но... Чакай малко, ти не си ли твърде голям? Да, наистина. Конкурс е за деца до 9 годишна възраст. Нищо! Ти си толкова голям, че може да станеш жури! Жури? Защо пък не? Ако искате да участвате в конкурса на iStudy и да сте един от финалистите, който ще пее на големия концерт на 23 май, изпратете своето кратко музикално клипче на info@study.eu. също така за повече информация посетете Facebook профила на iStudy. Очакваме ви! Помощ!